Проектът ни се нарича ефективна координация и партньорство при разработването и провеждането на политики в община Тунджа. Стойността му е около 77 000 лева. И това е един от одобрените 164, ако не ме лъжи паметта, проекти на общо 264 общини в България. По тази оперативна програма основната цел на които проекти е разработването на новите планове за развитие на общините през следващия програмен период 2014-2020 година. За още един наш проект искам да ви информирам, който за четвърта поредна година разработваме, депозираме и финансираме, а именно по схемата Училищен плод в учебните и детските заведения от Общинската образователна структура. В целевата група по схемата през тази учебна година са включени общо 1107 деца и ученици, като финансовата помощ, за която кандидатстваме, е 30 210 лева или по малко над 27 лева на всяко дете. Чрез проекта са планирани общо 40 доставки на пресни плодове по график, а периода на доставяне от 15 септември до 31 май.